Без засъсва. Само си дига ръката и... Без засъсва. Само си дига ръката и вече оттатък първо. При нас загуба отива волейбол волейбол ще игра след това. Добре, не прескача. Готово. Добре прескача. Сега ще били паднали с... Два маму. Да. Бихме тук си зле. Бяхме били и не трябва да това. Без 10 клива ще се прекаща. Всички взела ги смазаха. Се разиграят ли си? Какво се разиграят? От 3 на 10 път да обърнат. Вече двамата са 7 точки не се играят много. Много да обърнат се много. Не може какво среща да се обърнат. Наблюдали цяло среща си. Какво ще сте нещо. През Марч как е от първа видиш ли? Митко забива, а Петър стои от трета сърдата. А пък ние при забивани гледаме по полета. Така трябва да бъде. И когато вече се затрудни да изтегли, тогава заминава отзад от полета. Тук си много зле. Ще обърна, че не гледа там. Петър са много тежки. Петър се гледа с тежки. Петър по-не е, ама Митко много тежки. Мисля, че... Вижте и големите бърка. Тъй, че няма се принесе кара маса. Не само се кара. Няма смисъл да се кара. Не само се кара. Когато ти играеш, да не е разумно, да не пилиш.
една пеля на президента. Те ни пилят, за да е сигурно да влезе, защото ама той не влезе. Влезе не, това не като я скара, той като ме върне я връща, той може да лови. А не се препомни това, като ме доведе високо, ти нямаш шанс да я хване. Защото той те задива, Да, и те има, но... те никога не пилят. Гледай ги, тази брат, величките от събърни, тия една пеля... Ами смятай, че ще ти падна. Защото ние двам ги бихме. Като искаш да дръпим жреби и да... Ама ние ли с пени вече? Като искаш да дръпим герпен снимка и балмай. Ти не се не умори, брат? Продължавам си имам 6 срещи. Ама умори се, бе. 6 на корта, бе. Ами да бе, там начално. Той Джидо и той играе също. Той Джидо се умори. Като гледам накрая с Марко, той се умори. Викам, да, не, мама съм два пъти на тихо. Дадох. Той път няма жало. Сега ще видя падните, ще сте били точек сега. Станко хилешката. Ще да отидем в малко. Да, нали, то ще искам. Ще ни пак така. Това нашето почина ли? Не знам, аз църта схема, ние не сме играли с Ти ще играете с паската и сърца. Няма, брат. Наближава към моите мисли. Видяхте ли резултата на чета? Вие викате. Не, че уместно играят, но болите те разиграят цел ужас. Ти не знаеш какъв финал на това. Да. Мора, брат, да сме играят. Дори да загубят. Понаближиха. Стигат бързо. Психически ги е такова. Правите такова психота вече, виж. Той чекар като се ядоса и психота не е почти. Виж какво близко. Bravo! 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 Да видят също. При нас, ама не мога къде е падал. Че са болят главите, не мога играе, не мога би. Не мога удря перот. Имам. С Павката и с Стоф не сме играли с Ивайло и с дядо Ники не сме играли. Браво! Дали ги сложили тази порта? Да се мериха ли ги, нали толкова сме? Как се засила там в балта? Връщаме ли? Как връщате там?
Нали, хит се дали, други се дали, дали се по-трудно знаеш, по-трудно. Как се хвърля? Като тигър. Не, това се не надявах, че Митко ще да те играе. Това не е тежор, бе. Кембето не е критерий. Кембето не е критерий. Как го изпърва към мача? То бърка втори сервис. Да, защото ги пени, той не е да мини да може да... Защото иначе ще му шляпне. Те са нормални. Браво, Мики! Браво! Не ли удари? Тази игра няма следствие. Тогава така няма следствие. Кой? Тогава така няма следствие. Дълги ръце, праси. Се бавят играта с печува. Да. Те едните умрени, но и другите умрени. Аз не смеят Мики, че отзад и да го забия, това че го сбъркам. Да. Как любите? Умората се сукат. Не Фелисия. Къде идвате се отплатели на този? Пак да работи. Който да би среща приятел равно, аз според мен щяха да бия дето и аз. То не е изключено. Не, казвам. Но аз ви казах и в резултат, който те падаха. Колко беше? 11 на 4? Не беше 11 на 4. 5 ли на колко? 6 на 6. Беше 11 на 4. С акъл! Браво! 11 на 4 беше по. Как Чичо Вески ги прави. Да. Чичо Вески. Но вече в край. Може и Алда беше. Шуре! Къде си? Долу ли? Саша, вижте, Саша.
Дидо, айде. Айде. С Сашо и с Папа. Даре, бихте ли? Не. Лъжиш. Няма лъж, шей. Пешка. На трети ход Димитър Гайдев и Виктория Клипчева, Живко Ангелов, Хубавена Георгиева. На трети ход. На първи ход Атанас Топузов, Августина Спасова, Иван Генов, Петя Димитров. На първи ход. Perfecto, Водим пред нас. Живкой!